Като затворим микросъема и Ем, като изпълнение, вземат ако колата трябва. и изчезнат, значи ги няма, ама колата им е там, всичко им е там. Какво ще се взимаш? Има и бъги. 40 секунди. Още докато тръгне следващия кръг или 30. Седи се. Нямам доколко. Хакера сега, ако не види ли. И до там. Ма так му понеку мал трепето искам да го играя. Кросплей, брат, това е. Няма човек. Аз постоянно на кросплей си играя много рядко. Той ти стига, ти развали играта. Някакъв хубава игра. Никой не ти има да фана там. Сидям на човека, то ги пръсна. Moving. Head now. Head now. Брат, аз съм много нещо. Да. Това са твоите тука. Located an access card. Патрони имаш ли? Ще са ми взели моите патрони повечето. Дръж. И една пачка дай сега, че съм с два асолта аз. Знаете за снайпер, трябва ли ти? Чакай, има ключ една пачка. Снайпер. Не, не трябва да вземем. 15 човека, брат, хакера ги чупи. Накрая трябва да взема аз камиона, ти кола и да го мачкаме, иначе помираме. Но той пак може да направи хейтшот през колата. Еми, какво да направим? Няма друг начин. Идват. Има някакъв отгоре. А, отгоре. 100% е отгоре, да. Има на 35 метра има някакъв. Лагер някакъв. Няма го. Скучал. Беше отгоре. Airstrike. Не е бил горе, бе. Това ко се лъжим с това горе? Беше. Амунишен бокс. Няма брат, ние нали паднахме ни горе, как е дошъл горе? Кът ни беше и лагер. Главата ти, бе. Главата ми га няма, не? Няма покрай. 7 отбора. Хакера дали умря? 11 човека, 6 отбора са, брат. Значи, по двама са получили. Трябва да ли нека ще дръпни кръга с хепа. Gas is moving in. New safe zone located. Майко, на това работа. Няма нищо. Дай отдолу да слезем, брат. Дай отдолу, ние сидя горе. Много лесно ще празни там. Дай отдолу, докато ни е трябва 47 секунди. Чакай, гол стоите. Да, въбал съм ти голста, той тук, кой е хакер, какъв е гол. Ние от тук трябва да минем. Еми за това, ние трябва да минем от левия край, от там. Еми, това ли ще свърши на тързана? Така ли тази? Това е желязо, тати. Магданоза.
Давайте всего, да. Кури железовик. Брат, давай, аж выросли тебе, что ты на мысли вот легко. Давай. От нас. Кашта-то. У телегу. Телегу. Давай на заре дарпай домой со скрижи. Чакай, гаста. То есть куча. Ты вече скочил. Скочил, да. Слагаем все щитовые. То бах ти нуба. Ще го пукна сам да се покажи. Няма армори. Така. И те. Че взехме патроните. Брат, трима човека. Добре, бе, ватка. Трима човека в два отбора. Хакера дано да е умрял. Let's head for the safe zone. Фарлан, да никой няма. Да, ни от... Тук ли да минаваме сега? Не знам, брат. Ние сме в кръга, спокойно. И е на газ маска. Кръга си има тук на това откритото. Gas is closing in. Relocate in the safe zone. Ей, та газ дърпа баш към тие. Отгоре, най-отгоре на хълм. Най-отгоре? Не. Е там, че имам да ги заобикалям. И е там отгоре. Че имам да ги заобикалям. Иди не го удари. Опа. Не ги виждам, бе. Да скривам. На мой маркер ги. Може да ма дигнеш, бе. Let's head for the safe zone. Един човек е там. Крос бей, пара. А така... Шибаняки. Какъв капут е това моя. Каква е кът флаш? То, псува се. Не ли? Чай да смениме това. Чата. Hello. Hello. Няма никой. Няма никоя.
Поне хакера са го убили. Трябва да дам шер бутона.